Предстои ни да разгледаме най-новата и дългоочаквана светкавица на Godox AD600 Pro. Най-бързото, мощно и прецизно осветление от серията Witstro. Когато светкавицата пристигна при нас, бяхме доста впечатлени от нейните възможности. Нека разгледаме подобренията, които Godox са решили да направят и да тестваме някои от тях. Преди да направим тестовете и разгледаме Godox AD600 Pro, да видим какво пристига в кутията. Godox AD600 Pro пристига добре опакована и защитена, както можем да видим. Вътре, разбира се, първо виждаме ръководството, което е добре да прочетем, но ние, както може би и вие, често забравяме. Разбира се, имаме батерия. Тя е по-различна от предишната, но за нея малко по-късно. Веднага може да забележим, че на външен вид лампата е променена. Разбира се, ето го и тялото. С видими и невидими разлики, веднага може да се усети, че то е по-солидно от предишното. И разбира се, зарядното, без което не можем. Набързо да сглобиме отделните елементи и да направим някой друг тест. Предпазната капачка, както виждаме, е сложена върху рефлектора, който е специално направен за AD600 Pro. До тук познатото е леснотата, с която се поставя лампата. Бързо и лесно слагаме рефлектора на байонета Dynafoss Bowens. Монтажа на батерията също няма как да ни затрудни. И ето я и нея. Нека включим светкавицата от бутона, който е поставен на ново място. Едно от основните и добре дошли подобрения е стабилният режим на цветната температура. И това ми се иска да тестваме първо. По спецификации Godox дават толеранс в рамките на 75 градуса по Келвин за целия диапазон на мощността. Измерването правим с Econiq C700, резултатът с цифри е изумителен. На практика разликата при една 256 от мощността и пълна мощност е само 25 Келвина. Godox практически са успели да запазят консистентна температурата в целия диапазон. Тези резултати несъмнено нареждат AD600 Pro в най-високия клас светкавици. Не сме сигурни дали към този момент има друга светкавица на пазара с такива параметри. Бутона за включване е поставен отдолу на тялото, което може би е плюс, когато то е поставено високо на статив. Режимите на работа са Multi, Manual, ръчен и Manual Color, както имаме и TTL за Canon, Nikon, Fuji, Panasonic, Sony и Olympus. Чрез вградената безжична система на Godox 2,4 GHz X-System може да свържеме и синхронизаторите X-Pro и X1, с които работи светкавицата. Друго подобрение е индикацията за групата, в която работи светкавицата. Символът е изписан на дисплея с доста по-голям размер, което ни позволява да виждаме групата от по-далечно разстояние. Лампата е подобрена, има по-различен корпус и е матирана на защитния купол, което осигурява по-добро разпределение на светлинния поток. Голяма разлика има и в моделиращата лампа, която е заменена с светодиод, с мощност почти 4 пъти по-голям от предишния модел и е цели 38 W или 380 W еквивалент на лампа с нажежаема жичка. Може да бъде използвано спокойно като постоянно осветление, също така има прецизна настройка на мощността. Цветната температура е 4500 Келвина. Следващото доста голямо подобрение при Godox AD600 Pro е максималното време на зареждане при пълна мощност. Намалено е от 2,5 секунди на 0,9 секунди под секунда, което е изумително. При мощност от 1.16 светкавицата ни позволява да правим 12 кадъра в секунда. Затова до голяма степен допринася новата батерия, която е с по-високо напрежение. На пълна мощност може да направим 360 импулса. Мощността на светкавицата се запазва 600 Вт секунди. По спецификации светлинният импулс на Godox AD600 Pro е една 10000 T01. Това, което измерихме ние обаче, е над една 34000 T05 при мощност една 256,
а в режим M-Color, режимът за стабилна цветна температура, достигаме нива на импулса до 1/17000 T05, което отново поставя светкавицата на върхова позиция. Присъединяването към статив става по нов по-удобен начин от предшественика си, като тук захвата е метален. При Godox AD600 Pro степенното регулиране на дръжката е премахнато, като така се работи по-лесно и удобно. Порта за апдейт е заменен с стандарта USB-C. Запазена е, разбира се, и възможността за свързване на допълнителен синхронизатор. Приятели, ние от Dynaphos ви пожелаваме приятно снимане с новата светкавица Godox AD600 Pro.